good. На колко трябва да тръгнеш? На минута. Кой е пуснат? А, не, това е друг. Чакай, аз ще ги оправя. Не. Имаш време, седалката, резервуара. Дано да е тази машина. Спечелих някакви позиции. На минута и 20 колко? И 25? Имаш 20 секунди. Да, ако то ще изгасне, така ще трябва да пуснеш на пистата. Готов. 5 секунди. 4. 3. 2. 1. Давай! Перфектен бокс. Да знаеш, че следващия път, като минеш така и получаваш десетка. Къде? Както на последния завой. Не, няма да говоря. Следващия път ще проведеш. Не съм разбрал нищо, гледай сега. Сега. Трябва да правим глупости все пак. Какво си направил там? Не знам, не помня. Да си видим да върне фидбек. Покарай му, окни малко и кажи как е тази машина. Кажи му, че ще се преместиш комуникация. Местя комуникация.